Здравейте, уважаеми зрители. В този час по България ще се върнем към епохата на Априлското въстание и то по-конкретно към нейния апогей, една от така знаковите, как да кажа, кулминации, защото те не са само една, нали? Става дума за героичната борба на десетки хиляди българи. Това, разбира се, е Ботевата чета. И разбира се, тук на преден план няма как да не е войводата, поета, революционера, епохалната фигура на Христо Ботев, или Ботев, както го наричаме ние по една традиция вече повече от век, като става дума за неговата униформа. Нещо, което е абсолютно така пренебрегвано в историографията. Не е въпроса в самата униформа, а в нейната съдба, която така хвърля пък светлина върху много други така особени елементи от, и от Ботевата гибел, и от съдбата на Ботевите четници. Разбира се, наш гост на тази тема е не някой друг, а писателя и историка Николай Иванов. Добър вечер! Добър вечер на вашата телевизия. Николай Иванов е наш така редовен гост. Той има, така аз неведнъж съм казвал, че има нюхи работохолизъм да открива и да преоткрива пренебрегнати, скрити по една или друга причина пренебрегвани доказателства. И това е поредната негова книга. Сега ще видите още няколко. Ние сме ги представили всичките на тема Ботев в последните няколко години. Ето убийца на Ботев. Категорично става дума за един черкески стрелец, но това е тема, която може да видите в YouTube, в канала на телевизия СКАТ и ще научите много повече. Разбира се за документите, за новите документи за гроба на Ботев, тъй като гроба на Ботев се оказва, че не е чак толкова неизвестен, колкото се мисли, че има много силна, имало е много силна памет и в последните години тя се възобновява благодарение на Николай Иванов и на господин Христо Илиев и на много други хора от Враца, на журналистите от Враца, на хора, които наистина... Сега това, което виждате, книгата на Ботев, да драснем кибрита на въстанието. Тук са събрани неговите публицистични статии. И именно това е връзката с Априлското въстание, тъй като то до голяма степен е провокирано и от дейността на Ботев, особено в предишната 1875 година, пък и със самата подготовка на четата и да не говорим за нейния поход и за цялата съдба на тези горди 207-210 българи. Но този път ще се спрем на така, на пръв поглед, доста, как да кажа, странния проблем с униформата, който обаче ще се убедите сами е изключително важен и хвърля много светлина върху нещата. Аз искам да ви поздравя с тази книга и да ви подаря последния брой на списание Будител. Той току-що излезе, така че да си направим малко така реклама в добрия смисъл на думата. Като този брой е посветен на 170 годишна на Стефан Стамболов, а Николай Иванов също има книги за Стефан Стамболов, включително за последните дни на Стефан Стамболов, която според мен трябва да я преиздадете, тъй като много отдавна няма как да се намери. Моя собствен екземпляр, някой ми го взе и не ми го върна, както става през последно време. Но да се навърнем, значи откъде се появиха тия данни за униформата? И защо са толкова пренебрегвани през годините? Оказа се, че трябва да направим една поредица от книги, тъй като, както вие подчертахте в началото на вашето предаване, в продължение на половин век документите за убийца на Ботев се крият в Българската академия на науките и ни трябваше да ги извадим. Или по-скоро, да според мен, никой не му обръщаше внимание, нали? Но... Да, но да. Много добре знаем, че Бучински искал да ги издаде, не са му дали да. И са ги заключили там. И тази първата книга е за убийца. След това се наложи, дойдоха при мен свидетели и показаха къде е гроба на Ботев. Затова ние издадохме тази книга, втората. Да, и правихме специално предаване. Тук и показахме всичките местности. Да. Ако трябва, пак ще го повторим. Ще го... Нали, това е много важна тема. Излишно е да ви убеждаваме. Третата е съдбата на униформата на Ботев и не само съдбата, а и на много други неща, които съпътстват последните му часове и дни. И може да се наложи да има още една книга и с това да приключим тази... Ето е тази... схемата, която вие слагате тук с всички така по-важни проблеми, които проистичат от въпроса за униформата. Значи, трябва да кажем, че курката на Ботев е разпродадена заедно с шапката. Те стават трофейни
придобивки на противниците. И то на черкезите, нали? Черкезите вземат само курката, да. А аскера събира шапките. И, например, тръбача на войската, която е в Люти Брод, да. Притежава цяла колекция с шапки и започват, даже имаме тук Петко Тодоров, един от свидетелите, ръкописната история на селото, как те му надяват тая шапка на Ботев, на което вече перото е било счупено. Значи те надяват калпака на едно момче младо, нали, един вид се подиграват с ето бимбашията на комитите, сега ти играеш тая роля. Нали? Да. И всичко това, заедно с златото на четниците при отстъплението, масово са намерени. Искам да кажа, че така не е просто въпроса само за униформата и курката на Ботев. За подмяната на неговото тяло не е направен опит. Ние подробно ще разкажем това. Да. Ще разкажем, че в тефтера, който е веднъж е намерен единия тефтер в джоба на униформата, която са продали в Враца, е имало доста сведения за закупуваното оръжие. И още един тефтер е скрит, явно е на Ботев, тъй като с последните дрехи на Ботев, както ние знаем при неговата смърт, се разпорежда и ги принася Георгия Апостолов и в Рашов дол по време на последното сражение на това отделение на тази група, тези неща са взимати като трофеи. Сега, ако трябва, кажете. Да започнем с това, че още на борда на Радецки капитан Дагобет Енглендер, така, който е човек с опит, нали, каза с тази униформа, той е войвода, няма да свърши добре, тъй като самата униформа е прекалено бляскава и това се забелязва от противника. На практика капитана предсказва как ще загине Ботев. Да. И не само това. Той казва, тези негови четници са искали да имат красиви униформи. Те са отивали като на парад до някъде и подведени, че във Враца едва ли не ги чака и на Свободен град. Възстанническа голяма войска, която ще ги посрещне. И те са имали съвсем друга представа за това какво ще се случи. Тогава капитана на кораба, на парохода Радецки, казва, те ще се превърнат в живи мишени с тези ширити. И дано Ботев се сети да ги махне от дрехите. Да, да. Тук трябва да в последната част да кажем, че тези униформи са носили и степента на ръководителите на отделенията, които после служат като обвинителни доказателства в съда във Видин. На... Да, тук искам предварително да кажа, драгите, че Николай Иванов според мен така за първи път поставя съвсем ясно въпроса, че има съдебни процеси, че има следствие, нали, и фактически това не знам толкова години, що се до голяма степен се пренебрегва или някак се минава на заден план, а това е много важно. Да. И тези калпаци, искам да ви кажа за какво са ги взимали. Явно срещу тях са получили заплащане. В случая редовния скер, да речем, за калпаците. Да. Изложени са на главите, отрязаните глави са надянати в примерно Ломското пристанище. Цитираме точно какво казва капитана. И на тях са били сложени и билетите, които са били закупени. Да, това е много важен момент. На много важен момент. Значи турската власт, османската власт събира билетите. Тя, между другото, Енглендер се държи много достойно. Той отказва да вземе обратно да кара турска потеря, но са събрани билетите и те са набучени на калпаците на четниците. Т.е. по този начин се така се изобличава и австро-унгарския капитан като един вид съучастник на цялата чета. Нали? Да, че не е има такива поступил, да, както и трябва. И много лошо отношение по време на разпитите. Да. Те го обвиняват там, че той вместо да обърне парахода и да слезе по-бързо по течението и да съобщи за дебаркирането на четата, е продължил нагоре и е дал още 2 часа. Също течението парахода се движило по-трудно
И чак тогава, в следващото пристанище по течението нагоре, е съобщил за дебаркирането на четвърт. Значи, ние сме правили предавания с друг мой приятел Георги Мъндев, нали, който също има много данни за, и за Енглендер, и за Радецки. Така че не бива да забравяме тази наистина много ярка фигура на този капитан, който съвсем не е свързан с някакви масонски и тем подобни фантасмагории, които някои пишат, а с позицията на един честен човек. Нали? Плюс това вие казвате, нали, че не случайно е избран такъв параход. Да. А не някой друг. Ами, този параход участва и в няколко трагични събития, катастрофи, да, бих казал, които объркват и един от френските глави по време на посещението в Османската империя, удря няколко геми и така нататък. Нарочен е и доста с недобро око е гледала. Абе, има символика. Този кораб е блъскал турски кораб и ги е потапял. Да, и турски геми, които са потворили. Сега, нека все пак да обясним на нашите зрители как става така, че са направени опити да се подмени тялото на Ботев след неговата смърт и как така той е убит на лобното място, което не в момента е означено, а курката му се оказа в ръцете на черкезите при последната битка при Рашов дол. Само за момент, значи, като става дума за това, кой го убил, защото продължават тези безумни твърдения, че четниците, че апостол, в когото видяхте преди малко, нали, дясната, един от най-близките хора на Ботев, и спомените на Димитър Тодоров, Димитрото, нали, който е пряк участник в събитията, и на Иваница Данчев, нали, който е много близък приятел на Ботев, заедно с него е бил в Одеса, в Цариград, къде ли не. Категорично се казва, че е убит от черкезите. Нали, това, да, ние сме дали показания. А вече вие дадохте даже кой е убийца, нали, без да идентифицираме по име. Да, ние в първата книга, която показахме убийца на Ботев, даваме за свидетелство пред комисия свидетелски показания на един от овчарите, който присъства на рапорта на убийца в кошарата. И на радостта, която обхваща останалите, да, че е убит. Значи ние имаме свидетелски показания. Да. Тук, ето виждате, тук е мястото, което... Да, да се разберем, тук не става дума за спомени. Става дума за 1934 година, че се дават показания пред комисия тричленна, на която Бучински просто се явява като секретар. И още нещо да кажем, че появиха се гласове, че Петър Мазнов, който дава тия свидетелски показания през януари 1934 година в Враца, не е бил сред живите. Значи, нашия сътрудник, да похвалим Христо Илиев. Да, да. Не само за това може да похвалим. Да, се засегна от тези твърдения на някои наши професори и други. Научните среди изказаха съмнение, че не е можело да бъде жив по това време. И той отиде и му намери смъртния акт, който, разбира се, сочи, че комисията е работила с живи свидетели, да, а не с мъртъвци. Значи, имаме и свидетелски показания, прикрепени към тях смъртни актове, че той към е починал около една година след като е дал показанията. Говорим за Петър Мазов. А да не говорим, че другите момчета, макар и много млади, нали, са 14-15 години са били тогава. Присъствали са на самите събития. Така че, нека да, така да не... Да, да се върнем как митарствата на униформата на Ботев се оказва... А опита да бъде подменено тялото, защото съм сигурен, че много хора се... Да, това вече става в Рашов дол. В Рашов дол. Да, сега ще се спрем на него. Сега, значи, да не бъдем така много обстоятелствени, всички знаят и документите показаха, че за да се запази достоинството на Ботев, те вземат някои от неговите отличителни белези, най-вече униформата, шапката, оръжието, разпределя се. Това вече няма да се спира. Картата, нали, също... Картата остава в едни. А при Апостолов, сега се спираме, Георги Апостолов от Стара Загора. Да, да. Да. Георги Апостолов взема в поклонната си чанта неговата курка, шапката, взема някои от други от вещите. В джоба на курката има тефтер. Има още един тефтер. С два тефтера е било всичко това. Слага ги в походната чанта. Той взема и сабята. Сега първо, тук не се спираме обстойно на въпроса колко саби е имал Ботев.
Но това ще бъде друг въпрос, ако стане време. Значи колегата Касимир Григоров, нали, написа една хубава статия за тази сабе. Да, аз съм я отразил. Основната тук... сабе, да, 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 точно така. Но става дума, че той по време на слизането на козодойската земя се налага да ходи да разпръсква с... Той е служил в Казакала. Да, да, да. И някой казва, че това били наивни подходи. Нищо подобно. Той просто като научение на казашка. Значи, вие и Георги Мъндев сте хора, които се занимавате така много отблизо с Ботев, сте категорично, че той е служил. То се вижда от самата битка. Той е командва хора. Той, ако нямаше опит на, поне на младши командир, нали, да, не би се захванал. И после ще се спреми това, че Войновски завършва на палубата, ако да. Стане време, на Радецки. На първия строевия преглед, там той определя и разпределя поименен списък и командирите на отделение. И тогава състава помощник... Това с... войска, а не просто чета. Да, и не само това. Състава, женския състав, персонал, ако може да бъдем... На кораба, поток, да. На кораба им помага. Те да шият тези научителни знаци, кой е командир на тези отделения, които после... Ние съдим за това от съдебните протоколи в Видинския съд. Да, в Видинския съд фактически се, да. Така се обръща внимание кой е командир, кой е обикновен четник. Да. Така. И са имали отличителни знаци. Това е за първи път в нашата армия се извършва сторови преглед, който после под командата на Войновски те тръгват по скелята за дебаркиране. Значи те тръгват не така като сбор хора, да, да скачат от болешката. По отделение, по командването на командирите на отделение е станало дебаркирането. Въобще няма нищо хаотично. Да, и е бил много доволен Войновски професионално, от всичко да. Това. И най-вече от стровия преглед, който се извършва. Така, стигнахме до момента, в който Ботев е поразен от четника, изпратен от Джамбан Мустафет да проследи четата и го успява да го порази. Ударен е в гърдите категорично. Значи това да. За челото е хрумване на Захари Стоянов, за което самия Обретенов му казва, нали те казах. Нали. Да, и Захари не, казва за по-силен ефект. Да, но иначе е, Захари, ние с вас си говорихме, че е много прецизен, като да. Издирва информация. Слага се в походната чанта тези неща, за които казах, да. Че е взимал в случая Георги Обретенов. Защо Георги Обретенов? Защото другите неща, които взема... Не, Георги, Николов. Взема... Никола Обретенов. Никола Обретенов. После се намират в Конака, там където да. Троянското село, където ги арестуват. Почваме, че по пътеката, по която започва изтеглянето на отделението на Георги Апостолов, не успява да пресече и да мине с ладията при Лютиброд. Той иска да е бил много предошъл. Тогава има големи дъждове, да, снегове. Да, но там вече тези ладии са се охранявали. Там имаме и първи дезертьор. Да, има такъв случай, че един четник дали дезертира, дали... Не, той дезертира. После държи много достойно после. Нали? Но... Да, но после да. Той се държи достойно, но става дума, че той след като не успяват да се качат на ладиите да минат... Ето ги, ритлите, тук всичките тия местности, за които... Да, да. Той минава в... Да. Командва отделението и те влизат в капана в тази овчарска колиба. Само ще спомена за сабета, ако да. Нали, оставяме този въпрос на други изследователи. Ето е колибата, която обаче е много масивна като каменни блокове, виждате. Да. Тя не случайно съществува и до днес. Да, това е в оригиналния вид и ние може би ще зарадваме нашите телевизионни зрители по други поводи да направим, така се каже, тук репортажи от да, това да. Място с точните неща, кое как е станало. Тъй като тази колиба е автентична. Сега, приемаме, че сабята, по-късно една жена от Зверино намира една сабя в кухината на едно дърво. На дърво скрита, допускам, сабя. Че вече при прохода при слизането към Искара и въобще движението на четата от изтеглянето за, от мястото на последното сражение, тази сабя се така оказала тежест или
имала трудност при предвиждането на Апостолов и сигурно той я пъха, това е мое предположение, да, която после е намерена от тая жена. Да. После аз няма да говоря за сабята в друга проекция. Другата, да. Става дума, че една сабя е извадена от кухо дърво и това го съобщава Христо Конов. Оттам нататък... Значи, вие обърнахте внимание само с това и ще направим малка пауза да видите новините на телевизия, драги зрители, че обърна внимание Николай Иванов на стари автори, които днес не знам защо така са някъде забравени, нали, да речем Йордан Георгиев, които дават много интересна информация. За продажбата. За продажбата. На униформата и, да, в Конака във Враца, да. И въобще за тези събития. Това е Христо Конов. Ги съобщава тия неща. Искам да уточня, Христо Конов е с един голям принос и критично отношение към нашите пишман, някои професори, които са отишли за малко, не са знаели местностите. Той е местен човек и неговия дядо е починал на 97 години. Да, и той има нов с името, да, Христо Конов. И той се явява основен свидетел на неговата голяма статия за движението, да, на Ботевата, за движението на Ботевата чета. Която... И ние държим много от нещата на този човек, на Христо Конов. Сега обаче ще направим тази пауза за новините на телевизия Скат, газите, след което ще продължим, нали, тази изключително заплетена и много важна история около униформата на Христо Ботев.